Тази вечер в тази зала сме събрани български родолюбци. И затова аз ще се обърна към всички вас точно по този начин. Уважаеми български родолюбци, в навечерието на Деня на будителите господин Атанасов ни събра, за да направи кратък отчет на това, което се случва на нашата вековна, обичана земя от 2010 година до ден днешен. Започнахме скромно, с няколко паралелки в Пловдивско, с около 3400 деца, а в днешния ден повече от 45 000 наши български деца вече са посветени в тази красива, родолюбива идея, наречена будителите и аз. Едва ли би могло да се измисли по-красиво мото и по-истинско от това будителите и аз. Живеем в началото на 21 век. Нов век с нови предизвикателства, надежди, с нови хора, с подрастващи нашите деца, които искат да прелитат като птички през границата, да видят новото, да научат, да се запознаят, да се върнат тук и да работят отново. Само че преди да прекрачим границата на 21 век, имахме 20, имахме и 19 век. Имахме нашите възрожденски будители, за които не можем да не си спомняме, трябва да знаем, защото чувството за историзъм изтрива националната памет. И ако някога чуете модерни слова за това, че днес е демоде да се говори за национална идентичност, за патриотизъм, не вярвайте. Няма силна държава и уважавано общество, което да не познава своята национална идентичност, да не тачи своите будители и да търси тяхното достойно поведение от вчера с проекция в днешния ден. Няма такива хора, няма такава държава и няма такова общество. Започнахме 21 век тревожно. На земята има огнища, на които горят пожари. И е възможно във всеки миг да се случат лоши неща, страшни, със страшни последици. Само инициативи от рода на тази, които напомнят за добродетелите, за светостта, за гордостта, за националната идентичност, за това, че имаме нужда от система за национална почтеност, са в състояние да запазят света и човечеството в мир, за да има съзидание. Преди няколко дни бях в Българската академия на науките, в Института за литература в БАН и чествахме няколко български будители от най-великия ни исторически период, според мен, Възраждането. Един от тях е Константин Фотинов, за който не се знае много. Знае се просто, че той е основател на българската периодика и знаем и виждаме, когато отиваме в стария, но красив Самоков, на гимназията една черна плоча от гранит, на която с златни букви е написано неговото име, рождената му дата, датата на смъртта и това, че той основава българската периодика чрез писание Любословие в Смирна. Земи, които са извън територията на нашето любимо отечество днес. Когато Константин Фотинов е бил подбиран в Смирна, за да работи като коректор в друго издание, за друг вестник, него са го оценявали по няколко критерия.
Заключението е било следното. Този човек ще стане добър работник, защото той притежава виталност, сила на характера, той има много инициативи, той е родолюбец, издържа на натоварване, може да работи и знае как се работи, за да се въздейства върху човека, така че да трепне неговата душа и неговото сърце, да има въздействие и да има влияние. Скъпи родолюбци, тази вечер, днес и тук, с какви критерии избираме ние днес нашите народни водачи в политиката? Не искам ни най-малко да засегна новия заместник-председател на новото ни Народно събрание, когото аз безкрайно уважавам, не защото сме колеги юристи. Той е почтен и честен човек и знам, че това, което ще кажа, той ще го разбере правилно и съм сигурна, че ще се съгласи с мен. По какви критерии избираме днешните будители за утрешния ден? Как уважаваме днес тези, които без средства ръководят нашите читалища, библиотеки, музейните ни работници, издателите? Виждам господин Границки, който е част от журито и стои скромно тук отдясно, скромно далече от тези, които сме се подредили тук пред вас и аз на микрофона. Не избираме народните си водачи политици по тези критерии, по които по време на Възраждането Константин Фотинов е бил избран за коректор на чуждо издание, не на българско. Имаме много какво да научим за народните будители и за нас самите. Имаме много какво да научим, когато отгърнем която и да е книга, която и да е страница на нашата периодика от великия ни възрожденски период. Той е безкраен, той е без хоризонт, той дава перспектива, той дава инициатива, дава знания и поуки, които са били валидни и тогава, които са валидни и днес, които ще бъдат валидни и утре, за да сме достоен и уважаван народ, за да сме държава, на която думата се чува и когато седнем на мястото си в Европа, да чакат какво ще каже България. Не е задължително да се случват тези неща, които ние препоръчваме и ние предлагаме, но са длъжни да чуват нашата дума, защото историята ни е част от богатата и неравна история на Стария континент, от богатата и неравна история на Балканите и на Югоизточна Европа, които истории, за съжаление, Западна Европа не познава. И затова много често и политическите, и културните изводи за нас, за нашия народ, за нашето отечество и за нашите географски ширини не са верни и не са истински. А когато не разполагаш с истината от историята, с истинските факти, не можеш да направиш правилния извод. И затова днес тази среща на всички нас, българските родолюбци, тази вечер, си заслужава да се случи пред Народното събрание или в Народното събрание. Да говорим там по тези въпроси. И българските политици прави, а не седнали по местата си пред бутоните за натискане, да слушат внимателно и да знаят, че от 2010 година до ден днешен в нашата страна върви един проект, който се нарича "Будителите и аз",
и който има огромно значение. Да го чуят днешните политици и днешните министри на образованието и на културата, за които е крайно време да прозрат, че тази инициатива от само себе си доби национални измерения. Те са длъжни да я признаят, да я съобщят в Министерския съвет и за да я разгърнем така, както се полага на един самоуважаващ се народ, да ни подкрепят не само с дворедови писания и с изящни министерски подписи, но и финансово. Защото без финансова подкрепа и най-хубавата идея се случва трудно, а би могло да се случва и по-лесно. В момента, освен този наш прекрасен проект, вървят и други родолюбиви проекти. По много от тях аз съм поела подкрепа, патронаж и с цялата си душа и сърце участвам, присъствам лично, когато мога. Отивам на откриване, на закриване на подобни събития, изнасям кратки доклади и говоря винаги с най-голямата обич, искрено за отечеството, за родината и за хората, на които им трепва сърцето и душата, когато чуят, че става дума за родолюбие, за знание и за наука. Днес в един от нашите университети, ректор на който е професор Стоян Денчев, и предполагам, че и това е причината за да не бъде с нас тази вечер, наградихме виден азербайджански писател с наградата доктор Хонорис Кауза. Погледнахме каталога с издадените от него романи, разкази, пиеси, драми, безкрайен каталог. По традиция казахме, че това е личен успех, професионален успех и на второ място, че това ще допринесе за укрепване на двустранните отношения между нашите две държави, между България и между Азербайджан. В моето кратко поздравление аз си позволих да разширя този формат и да кажа и следното. Знанието и науката са в състояние не само да задълбочат двустранните отношения, между които и да са две държави, защото написаното е памет. Паметта е тази на човечеството. Това означава да запазим човешкия род и това, което човека в даден период от време е сътворил. Другото много важно нещо, което направи впечатление в моето изказване, надявам се, беше, че знанието, освен че руши прегради, има огромна сила. В него се вярва, както се вярва в Бога, без разсъждения. И използвах тези думи от романа Подигото, от това, което казва Чорбаджи Марко. Това са негови думи от патриарха на българската литература Иван Вазов. И Чорбаджи Марко, прост и неук, е съзирал, че има някаква таинствена сила в знанието, в науката. Не е бил в състояние да си обясни какво точно това допринася, но дълбоко в сърцето си е прозирал и се е досещал, че това е велико нещо, което отваря врати, отваря душите и прави човека по-силен и по-мъдър. Виждал е, че учените понякога не се радват нито на обществен престиж, нито са от най-богатите. Както впрочем е и сега. Питам се, защо ли? Защото много дълго време, повече от 25 години, а ние много обичаме в последно време да говорим за тези 25 години и за това какво се случи в тях, забравихме за духовното. Предпочетохме материалното.
Забравихме, че духовната мощ е тази, която руши прегради и ни издига на висок пиедестал. Забравихме, че само знанието и науката са тези, в които се вярва безрезервно и без разсъждения, така както чорбаджи Марко в Подигото е вярвал в Бога. Кога ли ще озреят и нашите политици за такава вечер на родолюбието, за която сме се събрали тук тази вечер? Това е моята мечта. Да озреят много скоро. Не съм голям оптимист, но зависи от нас. И накрая ще кажа, понеже професор Драгова е поседнала кротко на стола срещу мен, целувам ви ръка, професор Драгова. Вие бяхте и сте един от тези хора, които ме научихте за будителите и за българското възраждане. От вас и от моите преподаватели в средното училище и в гимназията по литература и български език, които бяха морални, високоценностни и стойностни хора, аз се научих така да говоря, така да обичам отечеството си и така да обичам хората, за които знанията и науката стоят над богатството, над парите и над ежедневната суета на тези, които смятат, че с нещо ни превъзхождат. Може и да ни превъзхождат, но не и духовно. С огромно уважение към всички вас. Благодаря ви за вниманието и в аванс честит празник утре на българските будители. Ние сме част от тях. Благодаря.